Фели, тя също е една от любимките народната публика. И заради това, което споменахме, че Жулиета Канталупи беше доскоро нейна треньорка, сега вече тяхния професионален път се раздели. Жулиета замина за Израел, а София остана да се подготвя за Олимпийските игри в Италия. Нека да видим и нейното съчетание с обръч. Своята композиция. Много драматична музика, хореография. Получава любовта на публиката тук в Арена София. Наистина тя е една от най-грациозните, финни, елегантни състезателки с много вдъхновяващи, бих казала, композиции. Намираш ли разлика в нейните съчетания, откакто тя смени своя треньор? Вече работи с Клаудия Манчинели като главен нейн наставник. Като стил не смятам, че е променила стила си. Продължава да бъде изградена така, като го е изградила Жулиета Канталупи. Много трудно би могла да промени цяло своя облик, защото това е тя всъщност. Тя се чувства най-добре по този начин. Виждам, че работи добре и се е сработила добре с новия си треньор. Но стилово е София Фейл. Тя ще изчака търпеливо своята оценка на обръч. Повече се получиха днес елементите. Вчера съкрати някои от рисковете. Днес се напъна да направи всичко, което е заложено. Всъщност световните купи са една голяма част и важна част от подготовката на всеки един състезател към Олимпийските игри. Защото всяка една световна купа е проверка за тяхното ниво и тяхната подготовка. София остана в подножието на медалите в многобоя на четвъртата позиция. Да, малко направиха грешки с Атаманов вчера по време на квалификациите. 34-150 оценката на София, това отредиха съдиите.